марша Християнче от текст и музика на Змей Горянин. Това е публикувано в списание Детска вяра, бой първи година първа, и понеже така с удоволствие следя първите издания от периодиката, се оказа, че това е една библиографска рядкост. При справката, която направим в Националната библиотека, има един брой, втория брой е тук в Русия, в моя семейен архив. И преди да поговорим малко върху този марш Християнче, съм помолил старшия учител по музика в гимназия Христо Ботев с една нейна ученичка Виктория Вихарова да ви изпеят този марш, за да добиете представа не само с текста и нотите, които ще ви раздам след това, а да и го чуете, да видите как го съчинил и композирал Змей Горянин. Накратко за моето съобщение. Озаглавено е Християнче, малко известен марш на Змей Горянин. Моята информация, която имам, е, че тази книжка, първо, което е една библиографска рядкост, второто, след толкова години не популяризиране на религията, смятам, че приноса на това съобщение ще бъде този детски химн Християнче да излезе от забвение. Евентуално имам даже уверението, че за есента, когато подготвяме на книга за Басарабовския манастир, един от русанските хорови ще го разучат това маршче и ще се изпълнява там при представянето на книгата. Този марш, казах, че е публикуван в списание Детска вяра, година първа, книжка първа. Ето как изглежда тази книжка. През следващата почивка преди филма, който желаеше, може да се запознае с тази книжка. Издателство е на
издателството, което издава това списание "Вяра и живот" в Русе, което е към до Ростоловската и Червенска митрополия. Изданието на този брой е написано на титula 46-47 година. Това означава, че Змей Горянин и Светлозар Димитров, знаете, че 45-та година е бил в затвора, най-вероятно или там е написан този химн, или непосредствено след излизането му от затвора декември месец. Така че този факт подлежи на доуточняване от другите изследователи и литератори, които вече имат представа точно в творчеството му в затвора и дали този марш е написан точно така. В няколко думи за издателство "Вяра и живот". Това е едно издателство с преобладаваща част на продукцията религиозни книги и списания. Едно от списанията е "Вяра и живот", което излиза в продължение на 12 години от 1933 година до 1946 година. В съобщенията ми следва малко биографични данни за Змей Горянин. Те са известни, не е необходимо да ги чета. Ще отбележа, че Змей Горянин е написал над 50 книги, множество повести и разкази, стихове и епиграми. Химна християнче се състои от 6 комплекта. Музиката е композирана в марш, като марш в такт 2/4. Понеже ще раздам на всеки един от участниците в конференцията текста и музиката, ще спестя да прочита марша и смятам, че с това съобщение, освен всичките други негови произведения, неговото творчество, и този марш ще излезе от забвението. Благодаря. Както разбрахме, регионалната библиотека ще подготви една библиография, която ще бъде намерена за политичните на колегите. Подготвил съм за всеки един подарък